Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Днес ще си поговорим за това колко струва да се отиде на едно състезание по културизъм. Тъй като много от вас ме питат дали си заслужава това да имаш спонсори, дали е помощ. След края на това видео, вие сами ще си дадете отговор на въпроса. Както повечето от вас знаят, на мен ми предстои състезание едно в Испания, едно в Австрия и сега ще ви покажа абсолютно всички разходи, които са за това състезание в Испания, защото за него вече абсолютно всичко ми е оправено. Остават 6 седмици до него, помежду другото. И сега ще видите какво излиза. Първото и най-важно нещо е, за да бъдеш един състезател в федерацията NPC, ти трябва да си платиш такса, която такса се плаща годишно и ти дават един номер. Това се води NPC Membership. Нещо като абонамент към федерацията плащаш. Този абонамент струва $55 на година. Това е в долари. След като платите този абонамент, може да участвате в абсолютно всяко едно състезание от NPC. Нали, вече след като се регистрирате за самото състезание. Така, това е първия разход, който е... Може него и да не го борим, защото нали, той не е точно за това състезание. Това се плаща началото на годината и си е за цялата година. То е от януари до декември. Не е... В смисъл, ако го платите в юни месец, няма да ви е другата година до юни месец, а е винаги от януари до декември. Дори ако декември решите да излезете на състезание, трябва да го платите, ще ви е само за един месец, ще ви важи. Така, след това в NPC има два типа състезания. Едните са регионални, другите са проквалификации. На регионалните, съответно, таксата е по-евтина. Сега, това, което аз ще направя едното в Испания е регионално, а следващото в Австрия е проквалификация. На регионалното само такса участие за една категория, защото ако искате да се пускате в няколко категории, таксата нали, вече става по-голяма. Аз си плащам само за моята категория. Таксата е 95 евро. Това е само за участието на състезанието. 95 евро. След това имаш задължително боя, защото не можеш сам да се боядисаш. Дори да имаш някой приятел, който може да те боядиса, не е позволено. Трябва да се боядисаш в бекстейджа на самото състезание. В моя случай аз съм си платил за боя и за снимки, защото искам да ме снимат на състезанието, което е 180 евро. 100 евро е боята, 80 евро са снимките. И до тук имаме всичко по състезанието платено. Обаче сега остават по-скъпите неща. Остават самолетните билети и Airbnb. Моя съвет е за всеки един състезател, който ходи на състезание, винаги да си наема Airbnb. Защо? Защото в Airbnb-то ти си имаш... Какво е Airbnb? Airbnb е апартамент, който собствениците го отдават под наем за кратък период от време. Това е приложение, в което всеки един собственик на апартамент, който реши да го отдава за кратък срок от време, може да си качи обява там и след това, който търси, нали, се свърза с собствениците. И това за мен е по-добрия вариант, защото в един хотел ти нямаш кухня, не е същото. Като си наемеш апартамент, се едно си у вас. Така, в моят случай състезанието е в неделя. Обаче аз заминавам в четвъртък от България. България-Барселона в четвъртък. И след това във вторник се връщам от Барселона за България. Самолетните билети са ми 288 евро. Това е с един багаж, с допълнителен багаж, защото като отиваш на състезание, трябва да си носиш постелки, неща, работи, искам всичко да в един куфар слагам всичко и газ. Не се занимавам повече. И Airbnb-то ми е 375 евро. Сега се сетих. Airbnb-то ми е 375 евро. Имам също и кола под наем, която също е 280 евро за целия период от престоя ми в Испания.
тъй като взех си кола под наем, тъй като аз кацам в Барселона, състезанието е в Тарагона и това е горе-долу на около 30-40 минути път с кола, затова реших да си взема кола под наем. Също така Airbnb-то е малко извън Тарагона. Представете си, все едно ако сте в София, Airbnb-то да ви е в Бистрица, примерно, или в Банкя. Тъй като не искам в Тарагона е предимно в града, предимно навсякъде са сини зони, за жълти зони, трябва да плащаш, трябва да се занимаваш с колата, да я мисля, докато за мен е по-важно да съм спокоен, затова си наех извън Тарагона на 3 км или 4 в някакво селце. То дори май е квартал на Тарагона, не съм сигурен. И там колата може да си остана спокойно на улицата без никакъв проблем. И сега нека направим една сметка на абсолютно всичко, което е, за да видим колко излиза цялото състезание. 95 плюс 180 боя и снимки, плюс 288 билет, плюс 375 Airbnb, плюс 280 кола, излиза 1218 евро само участието в състезанието. Това е, което ще ми струва само да отида до Испания да се пусна на състезание. Това като го обърнем в левове по 1.95 е 2375 лева и 10 стотинки. Това е само последния стадий от това да отидеш на състезание. Абсолютно всичко друго, което е като цялостна подготовка, храна, препарати, солариуми, неща, работи, бански, всичко това друго е извън тези пари, които казах в момента, които не са малко. И за това моето мнение е, че наистина е много добре, ако имаш спонсор, който да може да ти помага точно с тези неща, с състезанията, защото след това състезанието в Австрия, което ще ходя, е проквалификация и то ще излезе още по-скъпо, защото там само таксата участие е около 290-300 евро. Само таксата участие. Съответно на проквалификация и боята е малко по-скъпа и снимките са малко по-скъпи. Вече абсолютно всичко се вдига. Така че това е, което струва да се отиде на едно състезание. Разбира се, парите не са най-важно, нищо не може да купи тази тръпка, която се изпитва по време на състезание, докато си на сцената. Просто това е неописуемо. Някой, който не е излизал на сцена, на състезание, не може да разбере каква е тръпката. Не може да се разбере. Просто тръпката е уникална, изпитването е един път. И затова е толкова зарибяващо, защото накрая всичките страдания, които си изстрадал по време на подготовката, си заслужават. Разбираш, че си заслужават, наистина. Аз в момента съм в много добра форма, бих казал. Остават ми 6 седмици. Въобще не си даваме зор, така да го кажа. Подготовката върви много, много лежерно, много плавно. Все още изобщо не чувствам никакъв глад, изобщо не чувствам никаква умора. Единствено съм малко по-изнервен, което е нормално, разбираемо от препаратите, но нито глад, нито умора. Въобще супер, чувствам се супер. И формата като ми се сменява горе-долу през 2-3 дни. Наистина това ме мотивира страшно много и не искам да спирам, нямам търпение да мина тези състезания и да почвам да се готвя за другите. Супер мотивиран съм. И помежду другото, сега е момента да ви кажа, че ще си направя канал на испански, в който ще показвам на испанците как се подготвя един състезател в България. Защо? Защото този уикенд, както повечето от вас фенове на културизма, знаят, че в София се проведе първото състезание за професионалисти и бяха дошли едни мои приятели от Испания, които аз ги бях поел изцяло. Навсякъде съм ходил с тях, навсякъде съм ги карал на фитнес, на самото състезание, на про-митинг, на бои, нагоре, надолу. Плътно съм бил с тях, 24/7 почти съм бил с тях.
Това за мен беше уникално преживяване, в смисъл да се докоснеш до професионалисти, да видиш точно как точно последните няколко дни, които са най-интересни, как протичат при тях, е наистина много мотивиращо и впечатляващо. И след като им свърши състезанието, те останаха още 2-3 дни тук в София да ги поразведа, да пообиколят, да видят. И наистина бяха изумени от някои неща, така че ще бъде супер интересно за испанците това, което тук се прави в България, какво се случва, какви неща има в аптеките. Така че отдолу в описанието ще остава канала ми на испански. Знам, че повечето от вас няма да разбират изобщо какво говоря, но просто ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате и за испанския ми канал, който ще бъде... Вие като гледате това видео, може би вече ще има едно видео качено в него. И това е от мен за сега. Сега петък и събота ще снимаме с едно момче. Ще заснемем тренировка за гръб, също така тренировка за рамо. Надявам се да станат супер бързо видеята, да мога да ги обработя по-бързо, да се качат, за да има какво да гледате и да харесвате и да пишете коментари отдолу. Благодаря страшно много на всички за подкрепата. Вече сме над 1000 абоната, 1020 да бъдем по-точни. Това за мен е страшно много. Благодаря ви много за подкрепата. Не забравяйте да харесате видеото и да ми спамите яко в Instagram. Чао!